Здравейте! Днес тема на нашето ревю е механичният мод Немезис. Непорирана стомана, сериен номер, разърно гравиран, също е емблема. Две хромирани части има, това е гривната за блокиране на бутона, най-горната гривна и още една допълнителна гривна, която има много интересно предназначение. Какво забелязвам най-напред? Добра изработка. Като цяло добри резби. Когато ги отварях да ги гледам вътре, интересен реглаж на централния пин на резбата 510, с който може да регулираме удобно контакта към нашия изпарител. Ще ви го покажа малко след това. Другото, което е интересно, да показвам с... Това са двата отвора, които излизат вътре в... да ги виждате, ето тук така. Които може да нагласим съответно примерно да бъде срещу тях. Ето където са двете точки отбелязани. Това са падат точно тук и отворите. И съответно от тук да регулираме притока на въздух при изпарители, които са с долно вземане на въздуха. Частите какви са? Да започнем от долу, от бутона, който ще го разглобим в последствие. Така, бутон. Тази част е цяла, само от тук се регулира заключването и тук има 4 отвора за излизане на газовете при евентуално късо в батерията. Централна част, по-горна част, още една част, много елементи и още една интересна малка гривна, която няма само декоративна цел. Така. Да започнем от последния елемент. Това е главата. Както казах, от тези две дупки с завъртане съответно може да регулираме притока на въздух. Какво е интересното тук? Интересното е, че от тук може да регулираме опирането в плюсовия пин на изпарителя. Тоест, когато ние завиваме изпарител, първия път, когато го завиваме, най-напред го навиваме до край, да влезе хубаво, изравняваме това разстояние малкото и след това натискаме от тук. Това беше с Одисей. Да пробваме с някой друг изпарител, примерно с Кайфун. Той има по-дълга резба. Тук има само 3 навивки. Даже може би малко да отпуснем. Ето, обира се до край. Ако искаме плътно, след което натягаме от тук. Или малко отпускаме, за да има някакъв луфт, който желаем, и от тук обираме. По този начин се получава едно много точно позициониране докъде ще влезе изпарителя, доколко ще се прибере изпарителя към самия механичен мод. Ето по този начин това съвсем малко разстояние ни е достатъчно, за да не загубим дизайна като цяло, а и да не е съвсем плътно. Въпреки че тук няма никакво значение за Кайфуна, понеже той има горно дърпане
на въздуха, а и тук имаме достатъчно хубави отвори. Така, това е главата. Другите елементи са със следното предназначение. Значи, принципно, ние ще го покажем малко по-късно. Това използваме когато е за батерия 18350. С двете части използваме когато е батерия 18650. Допълнителният елемент е необходимо когато слагаме кика. А малката гривна, чиято предназначение, между прочим, усетих в практиката, малката гривна според мен е предназначена когато имаме батерии с просък плюс или батерии, които имат изпъкнал. Защото тя дава много малко разстояние, което всъщност не е чак толкова малко, но когато са примерно две батерии, последователно, две такива стакнати и се получава едно разстояние, което горе-долу е в този размер. Така, да започнем с първата батерия. Да речем някъде е по-плоска. 18350. Разбите се въртат много леко. Батерията влиза много добре. Без почти никакъв луфт. Мазно и плътно. Друга батерия, малко по-дебела. Като разстояния са добри. Така, плоска. Слагаме. Прибираме до край заключващия механизъм и слагаме долната част, върху която в последствие ще се бутона, който ще разсъждаваме допълнително върху него. Така. Ето завите до края. И имаме или къс и прятен мод с изпарител. Може да видим и как изглежда с Одисея. Опа. Доброто стягане отвори кайфуна отдолу. Не съм го затегнал, понеже е нов. И не беше му затегнат централния пин. Така. Оха. Съвсем става късо, удобно. Така, това е с тази батерия. Слагаме друга батерия. 18650, слагаме, извинявам се, слагаме тялото за 18650. Вземем една 18650. Така. Тук, ако забелязвате, бутона е накрил. Виждате ли? Тая част е по-издигната. С това ще се разберем малко по-късно. Сега да видим дали прави необходимия контакт. Ето в този вид. Така. Добре.
Това беше с 18650 батерия. Да проверим как стои въпроса с две батерии стакнати. Така, две батерии плоски избираме с плоски плюсове. Една, втора, ето, не става. Сега идва ред на въпросната допълнителна гривна. В този вид. Така, сега да се опитаме да сложим две батерии, които са с издадени плюсове. Много плътно вризане. Няма проблем. Влизат. Сега да се опитаме да направим... О, чак не ще да излезе. Да се опитаме да използваме кик. Значи кика го слагаме внимателно, прибираме еко пръвчето, ето го. Най-напред с плоски. Горе. Разстояние. Значи, дори с плоските глави, с кика, трябва да отпуснем от тук малко и да се принудим да има разстояние тук отдолу. Ако използваме малко по... как не ще да излезе. Малко по-дълги батерии. Ето тук сме опрели до край и се вижда резбата на бутона. Функционира, но това е най-дългата възможна комбинация всъщност, но трябва да направим компромиси, най-вероятно от тук като оберем до края, то е обрано. Или отгоре главата малко да ето така вече става. Добре, но за съжаление изпарителя малко ще щръкне. В това отношение е малко труден. Значи, евентуално това, което може да се ползва, най-добре
За Немезиса са най-много две полски батерии, две батерии с полски плюсове при използването на кик. Иначе ще имаме тук даже може още малко навътре. Ето, е обрано почти до край. Има разстояние, но някак може да го преглътнем. Сега да видим как стои въпроса с кик и 18-650. О, че съм го стегнал, ама зверски. Така. Махаме, слагаме една 18-650 с проса край. Не. Значи, в такъв случай, това, което правим, е да махнем гръвната, понеже съвсем малко разстояние ни стига. Гръвното обаче навихме доста здраво и сега ще имаме проблем. Да. Не трябва да се стяга до края, защото стават гафове. Така. Главата. Кик вътре. 18-650 и бутона. Може даже още да сварим надолу, похабвайки малко отдолу и развивайки отгоре. Може даже още една идея. Надолу и завивайки. (18-650) и кик. Така. Това беше с различни видове батерии и изпарители. Сега да се концентрираме върху това, като се стегне. Да се концентрираме върху бутона. Една много важна част. Както забелязвате, бутона е леко тая част на крило. Какво имаме в бутона? Имаме винт, основа с изолатор, която всъщност изолира батерията, и при натискане на бутона алуминиевия винт, който се регулира също, опира. Тук имаме две пружини и интересно пинче. Двете пружини, първата пружина е мека, втората пружина е малко по-твърда по идея. Слагането на две пружини означава, че имаме мека първа част и малко по-трудна втора. Може, разбира се, да сложим само едната пружина, меката, за да има по-мек ход бутона. Може
Може да сложим само малката пружина и ще имаме съвсем къс ход на бутона, който според мен не е за препоръчване. И въпросното пинче. Пинчето е с размери 2 мм, ако не се лъжа. Да, 2 мм и дължина 6,2. Така, именно това пинче пречи на винта да се завие до края. Ако забелязвате, то се подава около 4-500 над повърхността на тази резба. И когато завием, при стягането тук се получава един наклон. Тоест, това пинче, ако искаме всичко да е точно, трябва да го скъсим с 400. Отиваме да го скъсим. Ето ни вече скъсени. Сега е 5,8. 5,7 даже. Пробваме. Как ще може да го сглобите по този начин? Може и предварително да сложите щивчето. Така. Вече не стърчи, даже една идея надолу. И кривината не изчезва. Странно. Не е много стърчението, но някак си дразни. Поне мен. Мога да разбера откъде идва. Много внимавайте при тези разгробки да не изгубите някъде щифта, защото после ще ви се наложи да търсите или да правите нов такъв. Контактуването, не знам защо е този жреб, който е направен тук, както и тези отвори отстрани, трите и 4 отвора тук с неясно предназначение са за мен. Има луфт още тук. Може би, когато сложим щифта, и този луфт се обере, той става едностранен от едната страна. И съответно се получава. Интересното е, че високата част е от тук.
Да. Луфта най-вероятно е от разстоянията. Ето това разстояние. Просто има разстояние между вътрешния диаметър и външния диаметър на оста, което явно си е фабрично и трудно може да му се помогне. Сглобяваме за последно. Не е много, но дразни. Това, което пропуснах, това е да разкажа малко за придаването на масата и за съответно използването на магнити, които ги има в оригинала. Придаването на масата става по два начина. Това е чрез плюса на батерията, който опира в пина. През оста на централния пин към голямото тяло на бутона. През щифта, съответно, и той до някъде контактува и към корпуса на мода. Така, това предаване на масата не е много сигурно, затова най-добре е да се използва и пружината. Тя прави контакт между корпуса, където е завита основата, и между капачката на самия бутон. Ето така. Когато се използват магнити, аз в случая направих опит с един магнит неодиум 19x14. Единия го слагаме вътре, втория даже сложих двойно зарепващо тиксо, втория го слагаме тук на тази част и получаваме пружиниращ ефект. Каква обаче е малката разлика? Малката разлика е, първо, че не съм уверен доколко точно ще се придаде масата, въпреки че работи по този начин. Тук да сложа и щифта. Така. И регулиращия винт. Като пружинен ефект добър. Малко по-мек от двойната пружина или от единичната, но като единичната пружина горе-долу има. Но, какъв е основният проблем? Основният проблем е, че първо не съм уверен за придаването на масата. Второ, има една такава ситуация, която малко по-късно разбрах. Така, имаме магнит 19. Имаме вътрешно тяло, което обаче не е 19, а е 18,5. Тоест, не влиза вътре. И когато завием тялото и се налага то да влезе долното тяло в тялото на мода, тук то не влиза. Т.е. не може да завием до края долната капачка, което прави използването на магнити 19x14 неприемливо. Вероятно магнита трябва да е с някакъв диаметър, да речем 9, и външно колкото дойде. По-малко от 19.
Този размер не го познавам. Ще го търсим. Така, това е за магнитите и предаването на масата. Така, това беше ревюто на Немезис. Един механичен мод с много добра формулировка, с много елементи, които да се заместват и да се допълват, в зависимост от батериите, които ползваме. Добре е изпълнен като цяло, с изключение на много реката кривина в бутона. Друго, което забелязах, е, че хубаво е бутона да се натиска по средата. Значи натискането в единия край не винаги води до контакт. Хубаво е да се натиска по средата. Първо, че не е удобно това натискане, а второ, явно не прави хубав контакт. Но като цяло за цената си този Конинг, разбира се, на Немезиса върши чудесна работа. Това беше от мен, от Смокинг Маниак. До нови срещи!